Здрасти, мерси, че мислиш, че говоря яко. Първо да ти кажа, нали? Да ти благодаря. Второ, съм... Май да. Тук ще ме храни приятели. Второ... Кой най-много са ми симпатични? Бих казала Вики, Румен и Льомпи. Така. Сега мнението ми за тях е. Първо с Вики. Вики е адски готина. Направо много ме кефи Вики. Голям пиче, има яка усмивка, най-вече косата й. Тя знае защо много харесвам косата й. Просто искам като нейната коса. Усмивката... като цяло Вики е супер, много я обичам. Целувки Вики. Льомпи, тя има чувство за хумор, готина е, много симпатична, як характер и така нататък. Румен, значи с Румен ще ми бъде малко по-трудно, защото и двамата не сме си кой знае колко симпатични. И така, значи, не че се караме, ама, не знам и аз какви са ни отношенията баш. Той е готин, пич, як характер до някъде и така, смисъл, всичките и тримата са много яки, така, чао!